коридор с плочки. Влизаме в кухнята, до която се намира отделна тоалетна. Кухнята също е на плочки. Обзаведена е с абсолютно всичко. Терасата е освоена от хола, но има достъп и от кухнята. Жилището е 100 квадрата с ТЕЦ. Първи етаж над гаражи и се намира точно над абонатното, доста топло жилище. Това е хола, той е на паркет запазен. Хола е доста просторен, особено с включената тераса. Коридорът също е широк. Имаме достатъчно голяма баня. Това е първата спалня. От нея има излъз на тераса. Това е и втората спалня. Спалните са достатъчно просторни. Под клипа ще има описание на жилището. Ако този клип ви е харесал, сложете един палец нагоре, абонирайте се за канала, сложете камбанка, за да не изпускате новите ни оферти и клипове и споделите в някоя социална мрежа.